Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде малко по-различно от другите ми досега. В него ще направим едно упражнение заедно, като тук идеята ми е да ви поканя да се включите и вие. Упражнението се казва сегашния ми срещу бъдещия ми аз и целта му е да ви помогне да си дадете равносметка за това, кои сте днес, какви са силните ви страни, какъв човек сте, какво харесвате, с какво се гордеете в настоящия момент, за да може след това да си визуализирате какъв човек искате да бъдете, например след една година, какво искате да сте постигнали след една година, какви качества искате да сте развили, какви умения и подобно. Идеята е да има рефлектиране в настоящето и визуализация за бъдещето, като това упражнение го намерих преди доста време, се сканя да го направя и не съм го правила до сега. Та си мислех, че би било забавно да го направим заедно. Затова ви каня да си вземете лист или тетрадка или дневник. Ако нямате, то каня ви да си изтеглите темплейта, който съм направила аз. Може да го попълните онлайн на компютъра си, в Paint, можете да си го изпринтите и да пишете и да рисувате с химикали и фломастри, ако искате. Каквото прецените, най-важното е да ви е удобно. Без да губя повече време, каня ви наистина да се включите, да направим заедно това упражнение и се надявам да ви хареса. Какво всъщност представлява упражнението, което ще направим? Както казах, то се казва настоящият срещу бъдещият ми аз и целта основно е да рефлектирате върху човека, който сте в момента и да се целенасочите към човек, който искате да бъдете занапред, примерно в близкото бъдеще, след 6 месеца, след година, след 2 години и подобно. Упражнението не е мое, намерих го преди доста време вече, но е на Lavender. Това е един акаунт, който аз следвам и който доста ме зарежда с положителна енергия редовно. Нейната идея е точно това, просто да си поставя, да си задава тази визуализация за човека, който иска да бъде занапред, за да може да е по-лесно да го реализира. И доколко си спомням, тя беше споменала, че го е правила 10 поредни години, вече вижда доста прогрес и вижда резултат, като се връща назад и харесва просто да преминава през това, коя е била, срещу това, в коя се е превърнала и нали, съответно да го сравни с най-настоящия си аз. Харесвам идеята, защото определено според мен е начин да се мотивираме, начин да започнем годината с силен старт, да разберем какво е важно за нас в настоящето и същевременно обаче да се осмелим, да си поискаме нещата, които са важни за нас и за напред, така че да можем да си създадем възможностите и времето да ги реализираме. Според мен би било интересно. Накрая на видеото ще ви споделя моите лични впечатления от това как е преминало упражнението за мен, какво се е получило добре, какво не се е получило толкова добре и да, ще ви споделя и впечатления за нещата, които аз съм си написала. Ще се радвам и вие да оставите в коментар вашите собствени впечатления накрая. Как да се подготвите за упражнението преди да започнете? След като сте взели лист или тефтера си, или дневника си, или пък сте си изтеглили темплейта, трябва да нарисувате две фигурки. Едната е от едната страна на страницата, тя да представлява настоящия ви аз. Не е нужно да е шедьовър на изкуството, не е нужно да е нещо много красиво или изпипано, не е нужно да можете да рисувате, за да участвате. Целта е да се предизвикаме и според мен без предизвикателство няма развитие. Така че опитайте, а ако наистина нямате възможности, не се чувствате комфортно да рисувате, то просто изтеглете темплейта, там съм направила фигурките и ще имате възможност да ги направите индивидуални, да ги персонализирате, да си сложите прическата, която искате, дрехите, очите, като използвате програма типа на Paint на компютъра, например. Това е първата стъпка. Следващата стъпка е преди всъщност да започнете да правите упражнението, да се замислите малко върху няколко важни въпроса, които да ви дадат представа какво точно искате да напишете. И тук идва момента за равносметка. Целта е да ви помогна да рефлектирате върху човека, който сте в момента и по този начин да създадете връзката с човека, който искате да бъдете занапред.
защото може да се получи така, че да започнете да правите упражнението и да блокирате и да не сте на 100% сигурни какво точно искате да напишете, какво отговаря за настоящия ви аз, какво бихте искали за бъдещия си аз. Да, може едно-две неща да ви дойдат с лекота, но тук целта е малко да сме по-конкретни, да има повече, колкото повече неща напишем за себе си, толкова по-хубаво е по един или друг начин. Да, наистина да имате възможността да задълбаете малко по-навътре и да разберете какво точно е важно за вас. А ето и няколко въпроса, които можете да си зададете преди да започнете да правите упражнението. Даже може да си рефлектирате върху тях в дневника, просто за да имате възможността да поразсъждавате малко върху тях, за да стигнете тази дълбочина, която търсим тук в това упражнение. Аз ще ви ги прочета сега, ще ги има и на екрана, може да си ги паузирате, може да си направите и скриншот и просто когато имате възможност да им обърнете малко внимание, може отговорите пък да ви дойдат веднага с лекота и това е напълно възможно. Ако е така, то след това ще имате възможност да продължите упражнението веднага, без да трябва да паузирате или да прекъсвате. Ето ги и въпросите. Кои са някои от настоящите ми качества и умения, с които се гордея най-много? Кои са качества и умения, които искам да развия? Върху какво фокусирам вниманието си най-често в момента? Върху какво искам да насоча енергията си за напред? Кое в момента е нещо, което ме прави щастлив и удовлетворен? Какво искам да направя в бъдеще, което до сега не съм си позволила или позволила? Какво във външния си вид харесвам? Как се грижа за здравето си към момента? Как искам да се грижа за здравето си и за себе си за напред? Кои са някои от силните ми навици? Някои от слабите ми навици? Какви нови навици искам да изградя? Какво е нещо, което към момента ми пречи да бъда най-автентичния си аз? От какво имам нужда, за да изляза от черупката си? За какво съм благодарна днес? С какво в живота си се гордея? Какво е нещо, което искам да постигна или идея, която искам да реализирам в бъдеще? Това са въпросите. Пак казвам, може дори да измислите и още въпроси. Целта е просто да си помогнете, за да знаете какво искате да присъства в вашия настоящ аз и в вашия бъдещ аз, кои са нещата, които са най-важни към този момент за вас. И след това можете да продължите с упражнението. Време е да направим самото упражнение. Ако все още не сте нарисували фигурките, нарисувайте ги сега. След това отбележете няколко неща, които считате за характерни за настоящия ви аз. Паузирайте видеото, за да направите упражнението без да бързате, ако имате нужда от това. След това напишете няколко аспекта, които искате за бъдещия си аз. Може да се отнася до промяна, до постижение, до интерес, до пътувания, в общи линии, до всичко, което бихте счели за важно. Приятели, надявам се упражнението да ви е харесало. Ето как изглежда при мен нещата, които аз съм си записала, настоящия ми аз, бъдещия ми аз. Както виждате, доста работи съм отбелязала. Даже по едно време, особено с бъдещия ми аз, си мислех, че не ми стига мястото. Накратко, някои аспекти, които бих искала да споделя с вас, които съм си отбелязала, например за настоящия ми аз. Едно от нещата е, че имам нужда да контролирам, за да изпитвам сигурност. Това ми помага и под контрол тук разбирайте да съм сигурна, че всичко ще се случи по мой график, по мой план, че нещата ще вървят плавно,
че всичко ще е предвидено, ще е обмислено, с цел просто нещата се случват с лекота, което обаче доста често води точно до обратната реакция, тази нужда от контрол на обстоятелства и на ситуации доста често води до стрес и води до това да изпадаш в състояние на паника, че нещата не се получават, че нещо не се случва, че не се случва в точното време. Още много странични негативни ефекти, бих казала. Та всъщност едно от нещата, което съм си записала за бъдещия ми аз, е, че бъдещия ми аз е свободен от нуждата да контролира и приема ситуацията такава каквато е, с лекота, адаптира се към нея и продължава по начина, който усеща за правилен. Тоест да не изпадам в паника, ако нещо не се получи по начина, по който искам, а просто да знам, че правя всичко с лекота, с любов, с удоволствие и вече каквото се случи, това. Няма нищо фатално в това нещо да не се получи от раз или да не се получи точно по начина, по който аз искам. И това съответно би ми помогнало и в взаимоотношенията ми с близките ми хора. И да, определено това е едно от нещата, върху което бих искала да работя повече и искам бъдещия ми аз да се е справил с тази пречка. Да, друго, което съм си записала е идеи, че в настояще имам страшно много идеи, винаги имам много мотивация, много желание да правя всичко и те, понеже идеите са толкова много, в един момент е много трудно да се фокусираш точно върху една идея и се получава малко хаотично, защото енергията ми се разблъсква в различни посоки и точно това може да доведе до мотивацията ми да спадне. Реално бъдещия ми аз си я представям като човек, който все още има много идеи, но избира коя идея към момента резонира най-силно с нея и с това, което иска да прави, взима я и влага енергия, за да я реализира едно по едно, защото когато съм прекалено много нещата, от това съм си патила доста и преди, мога да ви кажа, но когато имаш прекалено много шапки на главата, в един момент не знаеш точно коя да приоритизираш и как да се справиш, как да намериш време и за всичко останало в живота си и в един момент изключваш и не ти се занимава с нищо. А не е това целта. Искам креативната ми енергия да бъде изразена и точно заради това ми се иска да изразя по начина, който отговаря най-много на мен към момента или в случая, когато съм успяла да си фокусирам вниманието върху една идея, би било много по-лесно да изразя себе си чрез нея. Това е друг аспект, който искам бъдещия ми аз да усвои. Да, и третото, аз съм записала доста, но понеже няма нужда да ви обобщавам всичко. Третото нещо, което е доста често при мен, е да изпитвам неувереност. Може да бъде в училище, в университета, може да бъде дори понякога да звънна по телефон на непознат или на работно място или подобно, чисто защото изисква се нещо, което ме изкарва много извън комфортната зона, особено когато не познавам хората от среща. Това си е тема за цяло друго видео за неувереността, честно казвам и как да се справим с нея, но това е едно от нещата, които колкото и да полагам усилия и съм полагал усилия до сега, все още се случва, че се сблъсквам с тази трудност и си представям бъдещия ми аз като един човек, който се е справил с това, който не се страхува да застане твърдо зад себе си, зад уменията си, вижда потенциала си, така както го вижда във всички останали, което е много иронично, да виждаш потенциал в останалите, но понякога да забравиш да го видиш в себе си. Но да, тя знае какво иска, знае какво може и застава твърдо за това. Та реално така си представим бъдещия ми аз като някой уверен човек, който е категоричен в уменията си, който постоянно се развива и учи много нови неща, обаче същевременно се доверява на това, което знае и знае, че това, което има да каже, е значимо. Цяло, мисля, че това са някои от основните неща или по-скоро тези, които споделям с вас днес. Иначе видеото ще стане прекалено дълго, ако тръгна да обсъждам всички аспекти, но споделете в коментар, ако сте направили упражнението, кой е поне един аспект, който вие сте записали в настоящия си аз и как този аспект би се развил или променил в бъдещия ви аз. Чисто за да може вие да бъдете чути, за да разберем и вашата гледна точка
и като цяло да споделите впечатленията си от упражнението. Любопитно ми е да чуя как то е подействало и на вас. Моите впечатления са, че ми хареса. Хареса ми факта, всъщност, че трябваше да рисувам. Не ме питайте колко тюториал изгледах в YouTube, за да мога да нарисувам 2 фигурки. Да, беше предизвикателно, това мога да кажа със сигурност, но беше забавно. Хареса ми това да си запиша неща, свързани с настоящия си аз, защото понякога забравяме да се фокусираме върху положителното, забравяме да видим колко много има към момента, за който да сме благодарни, което е важно за нас и просто да го видиш нагледно, има положителен ефект. Същото мога да кажа и за бъдещия ми аз, защото дава много сила и мотивация да видиш нещата, които искаш да постигнеш и всъщност да осъзнаеш колко вече крачки си направил в тази посока, което означава, че е много възможно да продължиш да правиш крачки в тази посока и да стигнеш до тази крайна цел. Цялостно бих казала, че упражнението ми хареса. Да, като цяло това са впечатленията ми. Наистина, надявам се и на вас да ви е било полезно. Ще се радвам да чуя какво мислите и вие. Благодаря ви, че останахте с мен до край на това видео, на това първо интерактивно видео с упражнение. Кажете ми дали бихте искали още такива видеа. Ако ви е харесало и ви е било интересно, то моля ви, абонирайте се, кликнете един лайк, оставете коментар и като цяло подкрепете ме, за да продължавам да правя още такива видеа, да знам, че ви харесват. Друго е, когато знаеш, че това, което създаваш като съдържание, се харесва и от хората, за които го създаваш и е полезно на тях. Това всъщност ти дава мотивацията да продължаваш. Тъй, че ще съм ви много благодарна за тази подкрепа. Пращам ви много любов и ви пожелавам прекрасен ден!